Православната църква почита паметта на светите равноапостоли Петър и Павел. Двамата първопрестолници завещали в своите послания основните правила на християнската вяра. Животът им бил белязан от страдания и гонения. Петър е един от първите учители на Христос, а апостол Павел, който първоначално бил сред гонителите на християните, обръща вярата си към Бог. Най-важните обстоятелства от живота на Петър и Павел са описани в книгата «Деяния на апостолите». Петров ден съвпада с времето на жътвата и на празника е прието да се работи само през първата половина на деня. Месец е обърдни хлябове и се ядат ранни ябълки, по-известни като петровки. В много селища и страната на този ден се правят сборове и се слага обща трапеза. Имен ден днес празнуват над 300 000 българи.